Темата с цените е особено чувствителна за всички българи. Ние говорим за това, има ли вариант да поскъпне цената на електрическата енергия, на електрическите уреди, черната и бялата техника. Откъде идват опасенията? Наш гост по темата е доктор инженер Димитър Белелиев, председател на управителния съвет на Българската асоциация на електротехника и електроника. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Защо твърдите, че ще скачат цените на бялата и черна техника? Вижте сега, това е един логичен процес, който ние като че ли забавихме последните 20 години. Има такси, които са въведени от Европейския съюз. Всъщност те са препоръчени от Европейския съюз, а всяка страна самостоятелно решава какво да е нивото на тези такси. И последния един месец се наблюдава повишаване на цената на услугите на оползотворяващите организации, които всъщност взимат процент от държавната такса. И това води до увеличаване на цените. Техните аргументи са, че тази такса не е променена, колко казахте, 20 години ли? Да кажем, последните 10 години не е променена. Вижте, сега, тук нещата изглеждат последния начин. Белия бизнес, който сме ние, производители и вносители на всяка вид електротехнически продукти, спори с, да кажем, белия бизнес на оползотворяващите организации, колко да бъде тази такса. А всъщност арбитър в този спор трябва да е държавата. Разбрах, че министъра ще бъде след малко в студиото. Добре е Министерството да излезе с една логична позиция колко трябва да бъде тази такса, тъй като в момента се говори тук е по-малко, там е повече, в съседните държави било по-различно и така нататък. Всъщност ние като бизнес и като потребители искаме да видим конкретни цифри. В тази държава е толкова струва в оползотворяващите организации, да направим някакъв анализ, да разберем къде сме ние. Имате ли тези цифри? Имате ли тези данни? Ние имаме цифри, оползотворяващите организации също имат цифри, но нали разбирате, че ние всеки вади някакви цифри и казва, Министерството е този, който решава спора. Министерството казват на този етап, че в ценообразуване не могат да се месят. Само, че може ли да ни кажете, действително ли скачат цените на техниката в магазините от 1 юли вследствие на това поскъпване на таксите? И в какъв размер? Би трябвало по някакъв начин да се отрази на цените това нещо. Аз ще ви дам пример за един хладилник. Пример, че това ще бъде едно увеличение от 40 лева. Сега дали ще се дигнат цените с 40 лева, с 60 или само с 20, не мога да преценя. Това е въпрос на търговска политика. Тук има още един момент, който е много важен и който може би е причина за цялото това нещо, а именно, че по наши изчисления не повече от 5% от бизнеса плаща тази такса. Останалите 95% просто няма плащат. Как е възможно да се случва това? Много просто. Контролните функции на Министерството на околната среда, това е Министерство на околната среда, а не на проверките, нали? И съответно него е много трудно да проверява това. А не биват ли санкционирани тези хора? Ако ги хванат, значи тук е въпрос на деклариране. Ако вие декларирате, ще ги платите. Ако не ги декларирате, трябва да ви дойде проверка, за да ги платите. И ако сега вие, примерно, си поръчате вашия лаптоп от сайт, който е извън България, на 99% тази такса няма да е платена. Но когато той е извън България, трябва ли да я плаща в България тази такса? Трябва да я плаща в България, който внася. Демек, вие внасяте, вие или вашата фирма, вие трябва да я платите. Голяма част от фирмата даже не знае, че трябва да се плаща тази такса. А кой трябва да я информира? Сега, за да знаеш законовата база в държавата, като правиш бизнес, всеки сам трябва да знае, но може би тук една по-осведомителна кампания от страна на Министерството на околната среда, че би трябвало да има. Дадохте пример с хладилник. За кои уреди всъщност тази екотакса ще бъде най-голяма тежест? Кой тип уреди очаквате да се оскъпи най-много? Най-просто определение всички уреди, които се включват в контакт. Всички. Това са климатици, телевизори, перални и така нататък. Всичко, което се включва в контакта, трябва да плаща тази такса. Вижте, таксата не е лошо нещо. Навсякъде има в света, не само в Европейския съюз. Идеята на тази такса е да не си ги фърляме тези неща по земята, да ги събираме и да ги рециклираме. И аз пак ще кажа, проблема в България, като че най-голем е, че ние не плащаме тази такса и съответно това е пазарен принцип, търсенето и предлагането. Когато предлагането е голямо, демек много хора плащат таксите, тогава и търсенето ще бъде на по-ниски нива, демек ще паднат таксите. Отделно, ние като държава губиме това нещо, защото целият електронен скрап на 99% след като се събере от оползотворяващите организации се изнася извън България, което
ние губиме. Тук има редки метали и така нататък. Сега гледаме Тръмп, нали, се бие с Китай за едни редки метали, а ние ги имаме при нас и всъщност ги фърляме на чужди държави. И тук е проблема, че не се събират таксите. От всички. Сега ще поговорим защо сега дойде това увеличение на таксите и как научихте за него. Но само да ни кажете, в големите вериги магазини и въобще когато отидем в магазин, там включена ли е в цената на уредите тази такса? Би трябвало да е включена. Това ли са 5%, които я плащат, се опитвам да изясним? Би трябвало да е включена, но дали е включена, вие като потребител може само да гадаете. В много държави, аз ще дам за пример съседна Румъния, там таксата е с отделен ред. Отивате, купувате си телевизор, 1000 лева, 100 лева или 5 лева, без значение, такса, екотакса. И е описано това още докато купуваме. Точно така. И тук се получава един много добър ефект, когато това нещо се контролира, защото след това при данъчни проверки и така нататък, те ви виждат, вие като фирма, че сте платили примерно 10 000 лева такса. Съответно, тази такса не сте си я прибрали в джоба, вие трябва да сте платили на държавата или на някои от организациите. В България може само да гадаеме дали една фирма плаща тази такса или не я плаща. Добре, как ще се отрази това на цените на панелите? Също беше обърнато внимание в първоначалния ви сигнал към институциите. Там ще бъде малко по-драматично, защото увеличението е към 15%. Нали, хубавото нещо е, че в финалната цена на една инсталация фотоволтична, това е около 30%, демек увеличение ще бъде, да кажем, 5-6% на крайната цена. Трябва да се плащат тези такси. Това е за съжаление. Нали. Въпросът е тяхното ниво, колко да бъде то. И именно тук е ролята на държавата. Говорейки за ролята на държавата, какво очаквате да открият КЗК, които вече разследват, проучват случая за картел? Не мога да се бъркам, нямам компетенции в КЗК. Искрено се надявам да няма картел и такива неща. Искрено се надявам по някакъв начин да се намали таксата, защото така шоково, особено сега хората са притеснени, нали, то безмислен спор, дали трябва да има евро, не трябва ли да има евро и така нататък. И хората ги нагнетяват това нещо. Така че според мен би трябвало тук КЗК ще има да решава една година сигурно или две, както нали, той не бърза като чери достатъчно. Така че по-добре на ниво правителство да се вземе някакво решение, което да бъде облегчение. Аз пак казвам, да се мотивират защо трябва да е така държавната такса. На оползотворяващите организации тя е процент от държавната такса. Демек те са свързани нещата. За да бъде държавата арбитър, вие казахте, ние имаме своето предложение и останалите фирмите, които се занимават с оползотворяване, между 800 и 1000% чухме. Вижте, до сега беше, да кажем, около 1 лев на килограм и ти плащаш 5% от този 1 лев. Сега стана 50 стотинки на килограм. Значи 10 пъти. Вие колко смятате, че трябва да бъде не оползотворяващите фирми? Въпросът е кои плащат. Ако плащат само 5% от фирмите, тогава трябва да бъде 5% такса. Ако плащат 100% всички фирми, за да може всички да сме сложени нали, наравно на масата и да търгуваме, да няма не лоялна конкуренция, тогава колкото е толкова. Нали, голямия проблем е не само, че се повишава таксата, а че никой практически не плаща. Сега, след вашия сигнал в Народното събрание беше поставена темата през призмата на това, че зад това увеличение до 1000% поискано. Всъщност са ви информирали просто, че ще бъде. Стоят интереси на този човек Таки. Вие какви връзки проследявате по тази линия? Как да направим някакво такова разследване? Тя държавата не може да разбере кой седи. Вие искате от една асоциация. Ние сме производители, ние сме... Вие сте бранша, познавате се. Кой стои за тези... Не мога да ви отговоря на този въпрос. Действително нямам представа. Нали? Но пак ще се върна на това. Ако за да не се стигна до това нещо, за това увеличаване, ние сега в момента имаме, да кажем, че е заболяване това нещо. Температурата се повишила. Ние искаме да свалиме температурата. Не е ли по-добре да излекуваме заболяването? Заболяването е, че никой не плаща таксите в размера, в който трябва да бъде. Като плащат всичките фирми 100% от таксите, тогава всички ще се интересуваме какво става с тези пари. А вие защо чак когато се поиска подобно увеличаване на таксите, говорите за проблем, че никой не ги плаща тези такси? Не е верно това нещо. Ние за този проблем сме сигнализирали още за последно преди една година. Сигнализирахме. Пуснахме искане за проверка на определен брой фирми
и така нататък. Но Министерството ни показва, подавайте сигнали. Сега ние какво ще ходим по фирмите да ги питаме, вие плащате ли таксите или не плащате? Давахме списък от 250 фирми. Провериха ги тези фирми, има някакви резултати, ни казаха какви са, но подозирам, че са доста фирми не са си платили, защото лично на мене ми се обадиха доста така неприятно изненадани управители на фирми, нали, да казват, защо пускате сигнали? Ами защото някой не плаща. Нека да си плащат всички, тогава таксите съм категорично сигурен, че няма да бъдат толкова високи. И само на финала, наистина ли са най-ниските в Европа нашите такси? Ами нямаме такова наблюдение. Според нас таксите не са най-ниските в Европа. Но нека Министерството да каже, но не декларативно, в България са най-ниски, най-високи. Да извадат точни цени. Казват 10 пъти по-ниски от Германия, други западноевропейски държави и дори от Румъния много по-ниски. Нямам такова наблюдение. Благодарим ви за този разговор. Наш гост след 8 ще бъде министърът на околната среда и водите. След